съвременния свят на дигитализация банковите разплащания са неизменна част от бизнеса и не се сещам за по-надежден и подходящ партньор от Visa. През последните повече от 20 години съм установил и се опитвам максимално да елиминирам плащанията в брой, заради леснотата и удобството на плащанията с карта, електронните плащания в последно време и съответно възможността да не бъдат изгубени или откраднати тези пари. С нея е изключително удобно се разплащаме навсякъде. Съответно отпада ангажимента да носим кеш пари в нас, които да разплащаме навсякъде по всяко време. Защото е лесно и удобно, парите са на едно място и винаги по всяко време имаме достъп до тях. Много лесно разплащане навсякъде с нея. Използвам своята карта основно за разплащания с местни и международни партньори и доставчици. Най-често използвам картата за плащания в търговски обекти. За разплащане на гориво, за разплащане на продукти. Абсолютно за всичко. Всичко, което може да се плати онлайн. При закупуване на самолетни билети, плащане на различни стоки, дори и в хранителните магазини. Visa Business карта ми дава една гъвкавост и лекота при разплащанията, както и прозрачност и проследимост на финансовите потоци, които мога да контролирам и анализирам. Visa Business ми дава много голямо удобство при плащане, сигурност и по този начин изключително бързо, лесно и прозрачно отчитам служебните си разходи. Дава удобство, дава сигурност, дава яснота при направените транзакции. Защото е бързо и удобно, сигурно е и ни не губим излишно време. Дава много голяма яснота за разходите и за приходите на фирмата. Не по-малко важно е, че винаги е ясна наличността по сметката. Да, бих препоръчала Visa Business карта на всеки, който иска да бъде гъвкав, бърз и успешен в съвременния бизнес. О, да, определено бих препоръчал Visa Business карта на всеки един бизнес в България. Разбира се, бих препоръчала винаги. Да, бих препоръчал и на други бизнеси. Много удобно и много полезно разплащане с Visa Business.